грамотните първокласници. И нека не губим никакво време да ги посрещнем с подобаващи аплодисменти момичетата и момчетата от първия клас при начално училище Захари Стоянов, град Любимец. Заповядайте, дечица! Пляскаме! Пляскаме! И така, за мен е истинско удоволствие, че ще празнуваме заедно и сега ви моля с подобаващи аплодисменти да уважите екипа, който се грижеше за вашите деца. Това е класният ръководител госпожа Аничка Павлова. И учителят по интернатна група госпожица Галя Цветкова. Пляскаме! И благодарим. Мили деца, но ние си имаме специални гости. Пляскаме за тях. Пляскаме, не чувам. Здравейте, мили деца! Здравейте, скъпи родители! Аз съм Чудесино, малкото човече, което живее под дъгата и много обича да забърква чудеса за децата. Щом Чудесино е тук, наистина ще се получи чуден празник. Готови ли сме за празника, деца? Прекрасно! Нека да го покажем с първата песничка. Изправяме се до столчетата да видим какво са подготвили децата. Буквички родни познати, азбука тройна хоце, сложиха двамата братя моите малки ръце. Сложиха двамата братя моите малки ръце. Пиша дипломи редици, пиша по белия лист. Те ми приличат на птици, ядат небесната вист. Те ми приличат на птици, ядат небесната вист. Уча листович голяма, буквички скъпи за мен. Дава ми дума, че няма да ви забравя ни ден. Дава ми дума, че няма да ви забравя ни ден. И аплодисменти за децата. Пунктуални по местата, мили деца. Чудесно. Се справихте. Мили дечица, време е да се потопим в една приказна страна. Букволандия се нарича тя. В Букволандия има столица една. Азбука пък се казва тя. В азбуката всяка буквичка си има точно определено място. Нали, деца? Така е. Но аз разбрах, че вие сте научили едно прекрасно стихче за нашата азбука. Хайде да го кажем заедно. Изправяме се. Азбуката вече зная, мога книжки да чета. Най-голямата мания съм научил на света. Прекрасно! Пляскаме за децата! А я да ви питам, поседнете сега. Можете ли да кажете цялата азбука от А чак до Я на веришка? Можете ли? Хайде да пробваме заедно. А, В, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, Y, К, Л, М, Н, О, Ф, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Ю, Я. и пляскаме! Браво на децата! Прекрасно! И така, аз имам обаче към вас въпрос. В клас с какво пишете буквичките? С какво? С химикал, казва Дани. С какво може още? С моливче. А госпожата с какво изписва буквите на дъската? С маркер. С
С маркер, разбира се. Но днес, мили деца, ще пишем буквите в стелата. Една весела игра. И започваме от Емо. Ела, Емо. Трябва да познаете каква буквичка ще напишем с Емо. Върни се към родителите. Ако махнем главичката на Емо, каква буквичка се получава? Пляскаме! Абсолютно верен отговор! Сядай. Айде сега да видиме, Марти, каква ли буква ще напишем с Марти? Още една важна буква. Абсолютно верен отговор. Пляскаме! Чудесно! Ела сега, Фани. Тази красавица ще ви напише една друга важна буква. Тя даже ръце на кръста е сложила тази буква. Това е буквата на Фани. Точно така. Пляскаме. Чудесно. Тошко и Асенчо идват, двама приятели. Бързо. Ако махнем главичките, коя буква се получава? П. Чудесно! Пляскаме за тези приятели. П. Така, Жени и Криси идват бързо. Още една хубава буква се получи. Коя? Буква М. Пляскаме! Браво! Чудесно! И Жорко и Наско идват бързо. Две чертички с посредата една малка. Коя ли е тази? Пляскаме за децата, страхотно се справиха. Браво, мили деца. Чудесно изписахме стелата. Обаче в Букволандия имало една главна улица. От едната страна живеели гласните, от другата са гласните. Сега ще ви помоля да кажете само гласните заедно. Всичко знаят вашите деца. Пляскаме! Чудесно! И готови сме за първата игра. Ще се разделим на два отбора. Ще раздам жълти и сини думички. Вашата задача ще бъде следната. Тези, които получат жълта думичка, ще трябва да оградят само гласните. Сините думички на цвят са гласните. И нека да започнем с първите четирима. Мира, Жоро, Наско застават един до друг и Дани в редичка. Бързо. Подреждай се. Криси. Едно, две. На другата. Жени. И Тошко. Четирима. Бързо. Подредете се. Чудесно. Сега ще ви раздам. Бавно и спокойно си прочетете първо думичката. После ще ви дам по един фалмас. Жълтите бяха гласните, търсим гласните. И вие малко ги аплодирате, за да може децата да работят с настроение. Заповядай гласни. Точно така, гласни. Заповядай гласните, Криси. Сините са гласните, съгласни. Жълти гласни, сините са гласни. И който е готов, дига ръчичка. И който е готов, дига ръчичка. Браво на Наско. Браво на Тошко, виждам. Браво. Искам да предупредя, предаването е на живо, децата не са репетирани, много ще ги аплодирате, защото и те си нямат какво ще ви изпитвам. Пляскаме, гледайте колко супер, браво! Супер! И така, Тошко чете своята думичка първо. Семена. И кои са гласните? Абсолютно верен отговор! Браво на Тошко! Сега е ред на Женя. Прочети си думичката. Кораб. И твоите гласни са? О, Пляскаме и за Жени! Браво!
Криси, твоята думичка е? Ученик. Гласните са? И. И тук блестящ отговор. Браво! Криси, думата ти е? Книжка. Книга. Кои са гласните? Верен отговор! Браво и на Криси! Браво, пляскаме. Сега е отбора на съгласните. Тани, твоята дума е? Телефон. Ох, че дълга дума! Ние да чуем съгласните. Но. Абсолютно верен отговор и тук. Браво! Наско, думата е? Не, бавно прочиташ. Окей. Океан. И съгласните са? Абсолютно верен отговор и тук. Просто вълнува се детето. Артист е все пак. Жоро, твоята думичка е? Калинка. И съгласните са? Браво и на Жоро! И последно да чуем думичката на Мира. Прочети я. Часовник. Съгласните са? Един камион съгласни. Мисля да попляскате на децата. Поклон, мили дечица. Събираме маркерите и думичките и по местата бързо. Браво! Слави вътре. Благодаря. Муж. И сега при мен ще дойдат само принцесите от първия клас. Само момичета. Бързичко, нареждаме се на редичка. Само, че не е толкова добре. Отпред на сцената, момичета. Предлагам, уважаеми родители, при нас да стане много красиво. Това са феите на знанието. На всяка феичка ще раздам по едно вуалче. Заповядай. Заповядай. Ето, знаете, вълшебни думи. Благодаря. Заповядай. И за тебе. Лени, ела, заповядай. Нека, дайте на Лени. Ако желая, разбира се. Ето така хващаме вуалчето. Обърнете го добре, да се сличи цето към мен. Така, обратно. И ти обратно, миличка. Обратно. Кажи обратно. И усмивки, момичета. Завъртаме пирует. Въртим се. И люшкаме силно. И аплодисменти за момичката. Люш. Пирует, въртим се. Се сами. И люшкаме. Бързо, бързо. Напред и нагоре. Браво! Чудесно! И сега се хващаме ръчичка за ръчичка на хорце. Ето така.
местата, браво. Чудесно. В Букуландия обаче веднъж мили деца в един прекрасен ден се промъкнали тримата злодея. Злобата, завистта и злото. Чувате ли ги? Да не се изплашат. Ами сега, те объркали всичко, скарали буквите, гласните казали: ние сме по-важни. Съгласните не отстъпили: не е вярно, ние сме по-важни. И се скарали, и злодеите откраднали буквите. Настъпила истинска бъркотия. Ами сега какво ще правим? Може би трябва някой да ни помогне. Я затворете очички, не гледаме, дори стискаме очите. Не гледаме, никой да не гледа, да не развалим вълшебството. Не гледаме. Не гледаме. И така, 1, 2, 3, очички за принца и принцесата. Отворите глупави сметки. И така, сега да попитам принцесата. Внимавай, мила, имам специален въпрос за теб. Когато буквичка до буквичка застанат и са подредени по смисъл, какво образуват те? Сричка. Сричка, разбира се, пляскаме за принцесата. Точно така. Заставаме един до друг, защото на децата ще раздам. Ти заставаш до принца, Жени, ти до принцесата, Тошко до принца, Марти, така, Емо, принцесата и още една принцеса. Така, на всички принцове и принцеси ще раздам по едни вълшебни цветя. В тях са скрити мили деца срички. От сричките трябва да съставите думичка. Бавно и спокойно си прочитате сричките. От сричките се опитвате да намерите думичка и който е готов, вдига ръчичка да ми покаже. Ето имаме първите готови, малко да ги аплодираме, защото да имат настроение. Вдигай ръка, който е готов. Добре. Отбора на момчетата, че бяха малко по-бързи. Емо, бавно и спокойно си прочиташ думичката. Лебеди. Абсолютно верен отговор. Тук плуват едни красиви лебеди. Чудесно. Тошко, твоята дума е... Папагал. Една цветна дума, папагал. Браво и за Тошко. Добре. Митко, при тебе? Пантовка. Ау, една принцеса си е загубила тук пантовката. Пляскаме и за Митко. Да видим и принца. Твоята дума е... Бадеми. Ах, едни вкусни бадеми имаме тук. Браво! Принцесо, твоята думичка е? Плодове. Едни хубави вкусни плодове. Браво за Плами. Жени, четеш думичката си? Добрина. Добрина? Една красива дума, добрина. Добре, Фани, твоята? Зеленчук. Зеленчук или зеленчук, игра на думи. Браво и за Фани. Чудесно. И делфини плуват тук, Хриси е сигурна. Пляскаме. Чудесно. Сега внимавайте. Момичета и момчета, всеки трябва да си намери принца или принцесата по еднаквото цвете.
Бързо събираме се по двойки. Всеки да си намери момиченцето или момченцето.